Чакай още за YouTube. Ние може да много да си говорим, може да разкажеш за това с монетизацията, защото това е много неприятно. Кога се случи всъщност? А преди това бяха ли ти? Бяха ли ти монети? Защото ти, доколкото си спомням, каза, че в един ден всичките рязко са ти. Точно така. Не всички клипове са ми били монетизирани изначално. Да. С което аз нямам против, защото аз засявам противоречиви теми. Да. Не всичко е изначално подходящо за реклама в моя канал, което е окей. Аз така или иначе не разчитам на него, разчитам на Patreon, за да съществува. Но беше добре дошло, за да си плащам странични неща, пък като страничен предвид. Не, то изобщо не е лошо. А и ти може, което нормално смисъл, да. Ти си правиш, полагаш усилия да правиш тия видеа, които си се гледат. Един на два или един на три клипа бяха монетизирани, но това пак някакви пари течаха от цялото нещо. В един ден аз поглеждам, че всичко с задна дата, включително клипове, за които няма абсолютно никаква логика да бъдат демонетизирани, са срязани. Да. Всичко, което след този ден започвам да качвам, е демонетизирано. Значи, представи си 20-минутен клип, който е демонетизиран, написано, че е ръчно проверен. Първо, някой го е ръчно го проверил. Ще го обясня на зрителите, които не са запознати. Като качиш видео в YouTube, понякога ти слагат лимитирани рекламите, което лимитирани на практика означава, че не взимаш почти никакви пари. Да. Но имаш опцията да си пожелаеш ръчно ревю. Точно така. И обикновено в рамките на 24 часа. Да. В моя случай обикновено винаги ръчното ревю показва, че монетизация може да има. Слагат ти монетизация. Единствено за Майкъл Джексън едни видеа съм правил, там ми останаха лимитирани, да. Което го разбирам. Но в твоя случай, това, което според мен е доста скандално, е, че ти качваш видеото и то вече е ръчно проверено и потвърдено като да, което няма. Е, как си го обясняваш това? Според мен, аз наистина не знам как става това. Аз се опитах да... Значи ти си пишеш с някакви анонимни хора там. Чат, да, сапорта е много зле. Да, там е чат, ясно. Сапорт, ти му задаваш въпроса, еми, прегледайте нашите, нали, един вид да си прегледаш какви са им политиките и да си разбереш сам защо са те, на което ще не отговаряш. Ами аз не мисля, че не... И реално го направих. Опитвайки се, примерно, на клипа, който съм направил като биография на Дан Колов, или на разказът за древният български календар, или други теми, в които дори политика няма. Те са история, те са гордост, те са слава, те са чест. И на тях какво намират? Нали, на тях не намирам. Нали, им го пращам, им казвам... Пичове, в това видео, кое точно не отговаря? По някакъв начин явно някой е решил, че целият ти канал трябва да е демонетизиран. Но, не знам кой има, аз не знам кой има такава сила да го направи, честно казвам. Дори да, колко да те репортват, за да стане това. Наистина, това по принцип наистина ми е много интересно, защо е така. Не знам... Има ли някой друг, който да знаеш за такъв случай? Ти ме беше свързал с едно момче. Не, да знаеш, че някой друг в твоята ситуация още е в... Реално аз мислех, че ти си, защото и ти правиш неща, които не на всеки Не, аз не съм имал такива проблеми. Изобщо. Дори само те видеа, за които ти казах, но те са 4. И така. Иначе всичко друго ти е монетизирано? Да. Късмет ли? Да. Това е много добре. Което пък са от една страна, нали, това пък по някакъв начин хората, които ти гледат видеята, със сигурност са по-мотивирани да те подкрепят, защото ти иначе няма как да няма, продължиш. Няма как да. Особено след като другото нещо, с което се гордея, е, че няма реклама в канала ми. Да. Това си е твое решение. Това си е мое решение, по никакъв начин не. Прави... Просто ме дразни. Аз мраза да ми пускат реклами, мраза да ми се повтаря едно и също, мраза да ми натрапват продукти или промокодове или мърч. Това просто мразя да го гледам и да съм част от него, като аз го пускам в собствения ми канал. Не благодаря. А като превръщайки се в един от най-влиятелните... не си ли даваш сметка, че... Какво означава най-влиятелен? Е, сега не се прави. Как се мери това? В гледания, в лайкове? Какво означава най-влиятелен?
Еми, в гледания, гледанията със сигурност помагат, но и като хора, които ти имат доверие. За нещата, които казваш, ако ти кажеш и препоръчаш нещо, със сигурност много хора ще го направят. Затова са, няма нужда да скромничиш. Ясно е, че е така. Забрах, кой ще я те питам. Особено пък единствения, аз по принцип винаги съм твърдял, че това, което ти правиш, и има още огромно поле за развитие. Т.е. ако някой иска да се занимава с политика и да е независим, и да си направи YouTube канал, точно защото този модел на финансиране, ако правиш неща, които хората имат полза от тях и ги няма по телевизиите, наистина може да се издържаш и да печелиш много добре от това нещо. Има малка... Но... Да уточня. Има малка разлика между моята схема и това, което е с класическия Patreon. В класическия Patreon идеята е, че хората имат достъп до материали. Не е задължително, които... не е непременно. Зависи. Точно най-вече заради монтажа и най-вече заради времето, което той ми отнема и буквално съм смазан и съм зомби след 17 часа монтаж. Нямам нито време, нито енергия, нито сили да правя отделна продукция, с която да е специално за Patreon. Но тоест, не, това не е хората, аргумента на хората, които... които са ми абонати в Patreon, не е, че те получават достъп до нещо, до което другите не. Въпреки, че понякога го осигурявам, както беше в случая с разговора с Божков. Но основният аргумент е, че те са видяли мой материал, оценили са труда вложен в него и са решили да го подкрепят. Аз това искам да... И това и искам да е основният аргумент. Отделно, че не мога чисто физически да създавам повече материали. Просто съм... Ти сам знаеш един клип на 5-6 7 дни да изкарваш, какво натоварване? Според мен това е бъдещето на контент криейшена. От септември месец миналата година до сега нямам пропусната седмица без клип. И това е огромно натоварване. Това само някой, това ти може да го разбереш, защото ти го правиш. Това е да не спреш 9 месеца е огромно натоварване. И е трудно да го обясниш на някой, който не знае през какви етапи ме минава целият един клип, след този клип, след цялото смазване 24 часа почивка и нов бял лист, който трябва да запълниш с нова интересна тема. И сега, няколко часа така по-късно. Е, но тъй като...